Здравейте, гледате Компютърен свят. След като миналия път разгледахме интернет и социалните мрежи, а се оказа, че те са твърде много, остана и за днес да разгледаме още от тях. Естествено, не можем да пропуснем сайтът на нашата телевизия atv.bg. Там се намира информация за последните предавания и филми, могат да се гледат новините, както и другата продукция на ATV. Можем да видим и програмата на излъчването за следващите дни. Добре е да споменем и нашият медиен партньор, мрежата bgvesti.net, която има за цел да предоставя регионални новинарски портали за някои от българските градове. Освен местните новини, в тези сайтове можете да прочетете и други любопитни статии, да гледате клипове на ATV, да пускате обяви или пък да си изберете някоя рецепта за готвене. Един друг много интересен сайт е geocaching.com, като това всъщност е една онлайн игра, може така да се каже, като идеята е хора от различни места по света да търсят едни скрити кутии и в тях да оставят интересни собствени предмети и да взимат чужди предмети. Нека сега да разгледаме, например, кутиите в България. Виждаме, че една от най-близките кутии, или също така наричано каше, е до статуята на Света Богородица в Хасково. Тук виждаме конкретните координати с описание на мястото и скрит джокер. Всеки, който открие тази кутия, се записва там и всъщност това е един интересен начин да откривате нови неща. В интернет, разбира се, имате достъп до много интересни работи, като например можете да разгледате рекордите на Гинес. Сайтът е guinnessworldrecords.com, като тук може освен да видите всички рекорди, също така да зададете заявка, че искате да подобрите някой от тях. Те са подредени по категории и ето например животните рекордьори, като виждаме най-високия скок на куче, което е 172 см. Разбира се, ако искате, можете да го подобрите или поне да се опитате. Един друг интересен сайт е weavesilk.com, като всъщност той ви позволява да направите една интересна картинка просто с вашата мишка. Интересен сайт е akinator.com, като това е отново една интернет игра. Става въпрос за един джин, който може да познае какво сте си намислили. Идеята е, например, да си намислите някой конкретен известен човек или пък ваш приятел и отговаряйки на няколко прости въпроса, джинът ще ви каже кой е вашият избранник. За тези от вас, които още предпочитат старомодните начини на комуникация, съществува сайт, който ви позволява да се разменяте картички с хора от цял свят. Това е postcrossing.com. Всъщност картичките се разменят между хора от цял свят на случайен принцип, като просто трябва да се регистрирате и ще получите адрес, на който трябва да изпратите картичка. Интернет ни дава достъп и до много интересни визуални илюзии. Нека да разгледаме някои от тях.
В интернет, разбира се, можете да създадете и ваш собствен блог, като за целта има сайтове, които ви позволяват много лесно да го направите. Един такъв сайт е wordpress.com, като си избирате един от множество дизайни и започвате да вкарвате вашето съдържание в него. Сега да обърнем внимание на една друга много важна част от интернет. Това аз го наричам големият пазар. Защото в интернет има сайтове, които ни позволяват да търгуваме с други хора. Много популярен международен сайт е ebay.com, където има търгове за най-различни предмети. Нови, стари, използвани, неизползвани. В всички категории. Друг сайт такъв е olx.bg, където търгуваме отново, но това е в българския пазар. Тези сайтове вече ги видяхме, но сега ще видим някои други. mobile.bg е сайтът за търговия на автопазара. Тук можете да си купите или да си продадете кола, мотор или каквото и да е друго превозно средство. До сега разглеждахме онлайн търгове, но сега ще видим няколко сайта, които са нещо като онлайн магазини. Може би най-големият в света е amazon.com, който ни позволява да си купим почти всичко, което ни интересува. Например, сега ще видим видеокарти. Ето излизат ни много резултати. 672 000 резултата за видеокарта. Като просто си харесваме някоя, поръчваме я и до няколко дни или седмици тя вече пристига при нас. Друг популярен сайт е aliexpress.com. Подобен на Amazon, но просто друг. Един друг известен български сайт е emac.bg, който е български онлайн магазин, отново с най-различни категории продукти. А друг известен сайт е get.bg, друг подобен магазин. Тук е момента да споменем и за сайтове като grabo.bg, който е по-скоро насочен към предлагане на различни промоции в сферата на почивки, екскурзии, забавления, а не толкова продукти. Както и booking.com, който се използва най-вече за запазване на хотели в най-различни места по света, включително много места в България. За електронната поща отново ще споменем abv.bg, може би най-известният български сайт за поща. Подобен сайт е email.bg. Трябва да се каже, че ако искате да използвате някоя от социалните мрежи или да се регистрирате в който и да е от интернет сайтовете, най-вероятно ще ви трябва електронна поща. Затова е добре да имате такава. Това са българските, а от международните сайтове най-популярни са gmail.com, сайтът на електронната поща на Google, и yahoo.com. Като всички електронни пощи са почти еднакви, дават ви възможността да получавате съобщения и да изпращате съобщения, а получените съобщения можете да филтрирате в различни категории и най-вече да имате защита от спам. Какво е спам? Спам са нежелани рекламни съобщения, които различни хора или компании изпращат по имейлите на хората с цел да правят реклама. И е хубаво, че повечето пощи имат филтър за спам, но все пак е възможно пощата ви понякога да получи някое нежелано съобщение. Но преди тези пощи се задръстваха с спам, а сега вече почти няма видим спам. Към медийните портали
Отново трябва да кажем за YouTube, най-големия портал и може би най-добрия. Съдържа много различни материали, освен музика, се съдържат и много части от филми, клипчета, както и създадени от хората продукти. Вие също можете да се създадете канал. Ето, например, каналът на Компютърен свят. Тук ние се качваме нашите клипове, всеки епизод. Ето, например, това е първият епизод. От тук може да се гледа, да се коментира и така нататък. Да покажем отново и VBOX 7, доста популярен български сайт за клипчета. И сега ще ви покажем и vimeo.com, който е международен сайт, но е доста популярен по-скоро към висококачествени продукции, като отново тук всеки може да пуска клипове. Но те се филтрират доста повече, за разлика от YouTube и VBOX 7, където всеки може да качва. Важно е да споменем и за различните браузъри, които съществуват. До сега използвахме все Mozilla Firefox, но съществуват и други браузъри. Един от най-популярните е Google Chrome. Всъщност това е продукт на Google, който е опростен от към Vizia, но добре е да кажем, че почти всички браузъри като Vizia си приличат. Това, което ги различава, е тяхната скорост и тяхната надежност. Друг популярен браузър е Internet Explorer, който е вграден в Windows, но все пак той е често критикуван като не толкова качествен в сравнение с Firefox и Chrome. А друг популярен браузър е Opera, който също си има своите плюсове и минуси. Най-често се препоръчват браузърите Firefox и Chrome. Разбира се, за всеки браузър има и отделни приставки, като това са нещо като мини програми в браузъра и ви позволяват да правите различни работи с тях. Доста важен екстенжън, така се наричат те, е AdBlock. Тъй като използваме Firefox, ще ви покажем AdBlock за Firefox. Идеята на тази програма е да се скриват рекламите, които постоянно ви се показват и по този начин да не се задръствате с излишни прозорци и така нататък. Ако ви изкачат съобщения, че сте например 100 000 посетител на сайта и печелите $1 милион, не се връзвайте, а си служете AdBlock+. Това става с няколко клика, като ви показваме как да го направите в Firefox. AdBlock Plus е екстенжън, който съществува и за останалите браузъри, като и там се инсталира по сходен начин. Освен да блокира всички реклами на всички сайтове, той ви позволява и да изключвате някои сайтове временно или постоянно. Край на досадните реклами. Друг интересен екстенжън е StumbleUpon. Той ви позволява просто да цъкнете едно копче и да отворите някой непознат досега интересен сайт. StumbleUpon се инсталира подобно на останалите екстенжъни. Той също може да бъде използван и просто чрез сайта stumbleupon.com. След като се регистрирате, си избирате кои теми ви интересуват. После започвате да стъмбълвате, т.е. да разглеждате различни предложения, които ви се дават. Всяко едно от тях вие можете да харесате или да не харесате, като това ще се отрази върху бъдещите предложения. За радост на тези, които обичат да споделят, вие също можете да пускате страници, които в последствие да се показват на други интернет авантюристи. В Firefox има вградено поле за търсене. Обикновено то ви позволява да си изберете към коя търсачка да се изпраща вашата заявка.
Често това спомага работата ви и прави излишно влизането в сайта на търсачката. При другите браузъри такова поле няма, но пишейки в полето за адрес можете да търсите по същия начин. Всеки, който използва модерните браузъри и обича да чете много неща, най-вероятно вече се е сблъскал с чудото, наречено твърде много табове. Никой обаче не иска да се раздели с натрупаното за друг път. Като някои достигат до стотици, дори хиляди отворени табове. Това, освен че създава голяма трудност за организацията ви, води и до забавянето на работата на самия браузър, тъй като се използват твърде много системни ресурси. Решението? Или да си четете всичко на време, или да продължавате по същия начин, често рестартирайки своя браузър. Или да използвате някой екстенжън, който да ви помогне да си организирате табовете. За Firefox такъв екстенжън е Tab Groups, който ви позволява да групирате своите табове, да разглеждате избрани групи и да търсите конкретен таб. За Chrome подобен екстенжън е Tabs Outliner, като за другите браузъри също най-вероятно вече има подобна програма. Повечето браузъри, с изключението вероятно единствено на Internet Explorer, позволяват да си изберете тема, т.е. външния облик на програмата, като това става особено лесно. Ето как се прави в Firefox. В Chrome е подобно, както и в Opera. Нека сега да видим какво стана с въпросът на нашето предаване. Въпросът беше каква е разликата между чата на Facebook и чата на Skype. Като отговорът е, че основната разлика е в Skype трябва да има директна връзка между двамата потребители, а в Facebook това не е нужно. Там е достатъчно просто някой да отвори Facebook и рано или късно ще получи съобщението. И сега да видим кой ще спечели наградата в нашата табло. Колеги, стоп! Победителят е Велизар Станков. Поздравления! Ще се с вас, за да получите награда. Това беше за днес. Надявам се да ни гледате и следващия път. Въпросът за следващото предаване е как вашият браузър разбира къде се намира даденият сайт. Очакваме отговори на нашия имейл адрес или във Facebook. Довиждане, нови срещи!